Благодаря, господин председател. Искам само да вметна едно изречение в началото. Работа на журналистите не е да контролират правителствата, а да информират гражданите. Непрекъснато се говори за независима журналистика. Мога да ви кажа, че напълно независими журналисти няма и никога не е имало. Всяка медия има своя редакционна политика и ако журналистът не е съгласен с нея, моят съвет е да се премести в друга медия. Вероятно, напълно независим журналист би бил някой милиардер, за който просто журналистиката е хоби, но не съм сигурен дали би бил обективен. Истинската добавена стойност на това предложение за регламент е изискването за прозрачност на медиите. Това е единственият начин гражданите да бъдат добре информирани и сами да преценят на кого да вярват. Журналистите трябва да работят с факти, а не с интерпретацията им. Ако знаем кой притежава всяка медия и кой получава държавни пари, може много лесно да разберем кога и защо фактите се изкривяват, както се случва много често. Благодаря.